Протест на работещите в спешната помощ блокира част от центъра на столицата. Повод за недоволството са ниските трудови възнаграждения в Центъра за спешна медицинска помощ София и искания за подобряване на условията на труд. Анна Ангелова следи недоволството пред Министерството на здравеопазването и ще ни разкаже повече. Ани, слушаме те. Здравей! Здравейте! Протестиращите се събраха тук още около 11 часа и за кратко блокираха движението на кръстовището точно пред Министерството на здравеопазването. Час по-късно обаче са на път да се разотидат. Сигнали се до разговори с Здравното министерство. Кратък коментар от председателя на синдиката Красимир Митов. Успяхте ли да говорите с министъра? Първо искам да кажа, че ние протестираме срещу неизпълнени обещания от страна на това министерство. Министърът избяга, не желая да слезе при протестиращите и да каже какви са проблемите, така че пожелавам му приятно бягство, да не се връща повече това в министерство, както на него, така и на този, който го е назначил. По-късно обаче около 17 часа ще има автошествие, което ще блокира движението в столицата именно в час пик. С какви искания точно финансови се излизат на улицата всички от синдикат защита, да чуем. Един шофьор от ЦСМП София е с трудово възнаграждение 1000-1050 лева, което е крайно недостатъчно, особено с оглед на товареността на работата. Говорим за увеличение на средствата за храна, които от 15 години са в размер на 2 лева и които не са увеличени. Аз смятам, че един шофьор на линейка не би следвало да получава основно възнаграждение по-малко от 2000 лева.